Здравейте, аз се казвам Ясен Атанасов и ние се намираме в 91-а немска езикова гимназия, професор Константин Галабов. Както може ви се досещате, аз съм негов ученик за четвърта година. Това е гимназията с най-добро образование в София, както и в цяла България. В момента се намираме на четвъртият етаж, който може би е най-спокоен и най-тих, защото тук учат нашите осмокласници. Ежеседмично да изучават немски език повече от 23 часа, както също математика и български. Това може би е една от най-тежките години в тази гимназия, тъй като има много хора, които не знаят немски език изцяло, но хубавото е поне, че се правят много приятелство на родите. Вече се намираме на третия етаж, където се намират един от двата най-летни класа в немската гимназия, а именно на лайфтинс класа. От 9 до 12 класа предоставяме на учениците възможността да се обучават по немската система, съответно да вземат немска диплома и да следват в чужбина. Също така на този етаж се намират едни от двата най-оборудвани кабинета в институцията, а именно този по биология и този по химия. Освен всичко останало, учениците на немската гимназия взимат участие в многобройни клубове, свързани с хуманитарни и социални дейности, но също така и различни олимпиади и проекти, които ежегодно печелят награди. Zweiten Stock können wir viele Materialien von dem TSD sehen, während des zweiten Halbjahres der 11. Klasse und des ersten Halbjahres der 12. Klasse vorbereiten alle Schüler ein Projekt an ein Thema, das sie gewählt haben und vorstellen ihre Arbeit vor einer Kommission. Mit diesem Diplom können sie in alle Universitäten Deutschlands studieren und ist ein sehr großes Vorteil für sie, wenn sie sein Studium machen. Vielleicht ist das die schwierigste Jahr im Gymnasium. Auf dem zweiten Stock liegt auch die Direktion und das Lehrerzimmer. Es ist auch sehr leicht zu bemerken, wie viele Preise hat unseres Gymnasium gewonnen. Jedes Jahr ist es auf den ersten Plätzen in vielen Wettkämpfen im Volleyball, Fußball und Basketball. Wir haben einen wunderbaren Chor, der unseres Gymnasium in Europa vorstellt und die Ovationen bekommt. Sie repetieren in unserem Musikraum, der sehr gut ausgerüstet ist. Es liegt auf dem ersten Stock in der Nähe von der deutschen Abteilung. In unserer Schule unterrichten viele deutsche Lehrer, die sehr gut qualifiziert sind und uns mit den Prüfungen viel helfen. Trotz aller Zweifel, dass es sehr schwierig und spannend in diesem Gymnasium ist, haben wir im Großen und Ganzen viel Spaß. Trotz alle... Чайпак! Сколко това си? Освен това, учениците... Освен това, учениците... Освен това, учениците взимат участие в многобройни клубове и... Освен това, училището... Здравейте, аз се казвам Ясен Атанасов. Студската. Никога нищо няма да бъде. Аз си кажа, че имаме тройки само заради интрото.